дойде време и за астрологичната прогноза за месец май. Какво ни очаква през май? Един месец на осъзнати решения, на нова динамика с енергията на знака на Близнаци във втората половина на месеца и много действия и нови творчески решения. Интересните периоди са няколко през този месец. Запомнете на 4 май Плутон минава в ретроградна фаза, това е за следващите няколко месеца, с което ще забави малко тази динамика на хаоса, която беше от януари до този момент. Добре е да се преосмислят финанси, бюджетни решения, нови начала, като момента, който е много ключов за нови творчески решения в бизнеса, е втората половина на месеца, когато Слънцето влезе в Близнаци, съответно след 20 май. 25 май е една ключова дата, в която Сатурн в Овен, Уран ще бъде заедно с Меркурий в съвпад, с което се очакват глобални промени, някакви така политически трансформации, нови насоки и движения в глобален аспект, така че бъдете осторожни. Другото, което е много ключово, е 27 май, новолунието в Близнаци. Време съответно за нови и творчески решения, нови бизнес начинания, бюджетно да преосмислите кое, как да започнете. Изобщо много търговски аспект, в който да се започнат проекти за напред. Юпитер все пак е на последните градуси в Близнаците. Съответно за всички Близнаци започва така последната кошница на изобилие, която ще се излезе част от тях. Затова следете за още астросъвети. Месец май в любовен аспект какво ни очаква? Месец ще е много автентичен, ще предразполага към нови запознанства, нови флиртове и запомнете, че комуникацията е много важна. Две много важни събития. Първо е пълнолунието в Скорпион на 12 май и съответно с енергията на Скорпиона той ще трансформира на дълбоко емоционално ниво стари рани или травми или проблеми, които са били заключени, за да могат в момента да се прелекуват и по нов начин да се поставят съответно съществуващи отношения или от една страна нещо, което е токсично, може да приключи с това пълнолуние или пък да се прелекува и да започне по съвсем нов начин. Другото интересно събитие, което е края на месеца, на 27 май, когато е новолунието в Близнаци. Съответно много добър период за създаване на нови връзки, нови запознанства, флиртове, комуникация. Близнаците обичат общуването и бързите разговори, т.е. може да е много по електронен начин, всякакви социални мрежи, кратки бързи срещи, където да се случат откриването на сродни души. Бъдете отворени да посещавате всякакъв тип и курсове и организирани събития, с което да откриете любовта през този май. Как стои положението с кариера и финанси? Съответно, много интересен месец. Първата половина, когато е времето на Телеца, е добре всякакви финансови теми, въпроси, документи да бъдат подредени, преструктурирани. 12 май е ключовото, когато е пълнолунието. Е хубаво проекти, които сте имали да ги сформирате за подаване и да може да има един първоначален финален етап за тях. Съответно 27 май с новолунието в Близнаци пак е хубаво да стартирате нови начинания, нови проекти и идеи. До края на месеца е хубаво да си избистрите в главата от всички нови идеи или изобщо, които до този момент са били актуални, да ги подредите, да ги схематизирате. 27 май или 8, съответно на другия ден след този период, да ги инициирате за започване, докато първата половина до 12 май е прекрасно да приключвате и да ги подавате и да изчаквате да си берете плодовете на труда след този период. Така че месец изпълнен с нови и начинания по бизнес и в финансов аспект се очакват добри показатели, така че действайте с мен.
Така, здравето и физическата ни активност този месец. Очертава се така спокоен месец, по-динамичен, както обикновено. Първата половина по времето на Телеца. Телеца си го знаем като чревоугодник. Нали, ценител на хубавата храна няма да сте от най-активните в залата, примерно, но вижте по ресторанти и партита може, нали, да имате повече желание, нали, за посещение. Моя съвет е да, разбира се, всичко да е в баланс, умерено, и втората половина на месеца, тогава, когато след 20 май Слънцето е в Близнаци, да отделите повече време за активности във всяко едно естество. Първата половина може да е малко по-лежерна, по-спокойна. 12 май пак да го повторя с това пълнолуние, което е в Скорпион. Е възможно емоционално да се чувствате по-изтощени или така малко по-минорни в някаква така емоционална дупка, така че това е временно. Дайте си равносметка. Физическата активност винаги добре действа, когато човек, нали, е в някакъв емоционален блокаж. Така че ви съветвам полезното за спрятането още веднъж, някакъв детокс на лунните фази, на пълнолуние, новолуние, т.е. само на течности 24 часа винаги действа много добре, освобождаващо както на физическо, така и на емоционално ниво. С повече активности навън, походи, преходи и прочее, след 20 май е вашето време, така че много здраве ви пожелавам и през този период. И какво очаква всяка една зодия през месец май? Овни. Време за нов старт, изключително динамичен период, в който е прекрасен момент за започване на нови начинания, особено от 27 май на новолунието. Телци. Време за финансова стабилност, така че сега ще имате едно преструктуриране, подреждане и финансово изобилие. Особено интересен е периода първата половина до 12, от 1 до 12 май и съответно от 27 май нататъка. Междинния период се ориентирайте за преструктуриране, подреждане и разчистване на всякакви задължения, които са се натрупали междувременно. Близнаци. За вас е един личен рестарт във всяко едно направление, в личен и в професионален план. Периода предразполага особено втората половина на месеца, от 27 май на новолунието, за много нови, ето като Близнаци лапса си правя, за много нови начинания и възможности да стартирате период, който е за следващата една година напред. Мили раци, вие си слушайте интуицията, защото ще ви се случат някакви съдбоносни събития, особено силен на следващия ви период. Лъвчета, за вас изключителен социален месец на много контакти, събития, така че отдайте се на забавления и повече възможности за развитие и така да покажете лъвската си грива. Деви, за вас отново месец е по бизнес, ще имате прекрасна възможност за успех в професионален план и за кариерно развитие, особено втората половина на месеца. Мили Везни, за вас месец предразполага възможности за обучения, пътувания, които са свързани по работа, особено помислете за някакви международни бизнес конференции или нещо, с което да се развиете. Много добре ще ви се отразим. Скорпиони, за вас, особено 12 май, когато е пълнолунието, ще е много интересен трансформиращ период за емоционално изцеление. Така че стигате до дъното и оттам насетне само нагоре. Наистина е възможно някакви прозрения, с които да преобърнете изцяло посоката си на мислене и на действие за напред като цяло. И Стрелци, за вас абсолютно период за нови партньорства, изчистване първата половина и започване на нови партньорства. И в бизнес, и в личен план. Така че действайте смело. Кози рози. За вас изключително динамичен период в ежедневието, задачи, работни ангажименти, така че ще бъдете в силата си да организирате с лидерските си качества и да работите, нещо, което изключително много ви се отдава и ви прави щастливи.
Водолей, за вас има една много творческа енергия този месец и любовен подем, така че Водолей, бъдете на щрек за нови възможности. И рибите, рибки, вие мили сте в по-домашно и от този месец, ориентирани към семейството, обгрижване, може да отделите време за някакви ремонтни дейности или обновление на дом, офис или ново жилище, така че действайте в тази насока и ще плавате в свои води. И в заключение, през този месец небето ни подкрепя да бъдем по-смели, по-осъзнати в действията и в решенията си. Имаме цялата подкрепа на звездното небе и много късмет и любов ви пожелавам. И така, мили приятели, с малко закъснение успявам да се включа този месец, т.е. не на първи ден на труда, а сега точно. Това не е случайно. В началото на месеца го посрещнах по звезди на едно много магично място, Маракеш. Там бях на едно бизнес събитие, което ми беше много полезно, но всъщност нали, хората, които работят с мен и ме знаят и ме следят, нали, знаят, че аз обожавам пътешествията и винаги съчетавам полезното с приятното. Съответно, тук беше на на един бизнес ретрит, който така много нови знания придобих, обнових, но и не само на това специално магично място на този континент африкански. Открих и нови сродни души в лицето на едни дами, които скарахме вълшебно. И реално погледнато, това беше причината, което моля за извинение за така закъснялата прогноза, но е по-магично от обикновено. Много харесвам този тип пътувания, защото особено когато в случая бях абсолютно с непознати приятели, така близки и всъщност ние станахме като едно семейство в малък семейен кръг от 10 човека, нали, както се шегуваме, с много смях, с много интересни преживявания, емоции, имаше и сълзи от смях, разбира се, и други интересни забавни истории. Но използвам момента в точно също да поканя, който не се е записал още, остават няколко места само за нашия родопски ретрит, който от 9 до 12 юли, космическият код на душата. Колкото и да обикалям по света, най-магичното място, което е като портали, всъщност е нашата страна и едно от най-любимите ми с Дани е всъщност Родопите. Това ви го разказахме в предния епизод. Не случайно сега от Маракеш директно следващото енергийно място, което ще така предам всичките допълнителни знания и енергии, е точно Родопите. Ще чистим травми, ще имаме много санът хилинг, така сесии и в природата, и ходейки, ще обходим пещерите, Дяволското гърло, Ягодинската пещера и много други практики, които и научих в Мароко и там съответно открила нови пътеки за обхождане, така че ви очакваме, пишете.